Здравейте, това е Healthy Morning. Вие сте с единствената здравна телевизия в родния ефир Код Health TV. Здравейте и от мен. Първият ни гост днес е много интересен. Светла Георгиева, тя е хранителен технолог и нейната професионална мисия е чрез продуктите, които създава, да помага на хората да се хранят по-здравословно, по-пълноценно и да бъдат по-близо до природата. Здравейте и добре дошли, госпожо Георгиева, в студиото на Healthy Morning. Благодаря ви, че сте с нас. Здравейте, много ми е приятно. Благодаря. Днес ще дадем някои много важни съвети за нашите зрители, нали така, как да се хранят пълноценно и ще представите своите продукти. Първо обаче ни кажете как сте, сблъскахте ли се с коронавируса до момента, вие или ваши близки? Ами, слава Богу, за сега още не. Но съм оптимистично настроена, че нещата вървят на по-добре. Дано наистина е така. Как гледате на ситуацията, как се отрази на семейството ви и затварянето, първото сега, второто? Ами, за никой не е приятно. Това нанесе някакви сътресения във всяко семейство, на всеки човек, така или иначе, но човек трябва да се опитва да се адаптира спрямо ситуацията, да прави каквото може да направи, за да си подобри здравословния статус. Ние често говорим, но като че ли в повечето случаи само на теория, че здравословното хранене е много важно. От всякъде има съвети за здравословно хранене. Кажете ни обаче защо храната е толкова необходима и начинът, по който се храним, е толкова важен, за да сме здрави. Ами аз мисля, че здравето не е функция само от храната. То зависи от доста неща. Бих казала, че може би емоционалният комфорт и психиката са не по-малко важни от храната, защото човек, аз обичам да казвам, и злато да яде, ако няма психоемоционален комфорт, това не е достатъчно. Разбира се, храната е на едно от първите места, също така движението, сънят, те са няколко факторите. По отношение на храната, вие се занимавате и препоръчвате здравословното и пълноценно хранене с ваши продукти, които по-късно ще покажем и ще ни разкажете. Но с какво е най-така полезно да се храни човек в такава пандемична обстановка според вас? Ами, предимно с природни храни. Храни, които са максимално изчистени, нямат изкуствени съставки, защото храната носи енергията на природата. И когато тя е максимално чиста, истинска и природна, тялото получава естествените вещества, от които има нужда, и оттам цялата хомеостаза на организма се възстановява, така да се каже. И все пак, кои са продуктите, които вие препоръчвате, за да бъдем по-здрави, за да повишим имунитета си, за да заздравим имунната си система? Ами, те са много продуктите. Може би растителните билки, плодове, зеленчуци, ядки, семена. И ние сме се постарали в нашите продукти да заложим на част от тях. Даже в момента подготвяме един нов продукт, така ще издам малко вътрешна информация. Той скоро ще излезе нещо като имунна бомба, така да се каже, който ще бъде по също стара рецепта, както са повечето ни продукти. Тоест ние се стараем да възобновяваме традициите, защото хората в древността много добре са знаели връзката на храната с природата и това как човек получава от нея енергия и виталност. Какво ще съдържа тази имунна бомба? Ще ни издадете ли или все още не? Не. Кажете ни за началото на своето начинание, откъде дойде тази идея? Защо решихте да помагате и на останалите с по-здравословен начин на живот? Ами идеята е възникнала всъщност с хората, с които работя, когато те са създали една биоградина с лешници и в последствие са решили да развият тази идея като храните, които произвеждат, да бъдат максимално изчистени, 100% натурални, без добавени никакви консерванти, отцветители, подсладители, ГМО, трансмазнини и така нататък. Храна, която е максимално близко до природата, български, малки български производители,
Тук целта е продукта да бъде неиндустриален, произвежда се в малки серии, за да бъде пресен. Целта не е да има дълга трайност, както повечето продукти на пазара. И идеята е той да се усвоява максимално пълноценно от човека. Та не ги ли превръща тези продукти малко в бутикови и достатъчно достъпни ли са до хората? Да, мисля, че са достатъчно достъпни. Тук идеята е да се постигне някакъв баланс между качество и цена. Нали, не да се гонят големи печалби. И да може продукта да е масово достъпен. Той се продава много в малки квартални магазини, за да бъде по-близо до масовия потребител. Вашата инициатива свързана ли е с това да се обърнем повече към родното производство? Определено. И по какъв начин? Определено да. Суровините, с които работим, са от български ферми изцяло. Бъза, черния бъз, който е суровината за този сироп, който е много добра имунна... как да кажа? Имуностимулант. Се добива от Стара планина, планински райони, чисти, другите плодове също, ядките. Другият ни така имуностимулиращ продукт, иновативен, е медът с шафран, който е много интересна комбинация и смятам доста успешна и вкусна, освен, нали, здравословна. Вие самите, във вашето семейство, преобладаващо с тези храни ли се храните, какво още има в асортимента, който предлагате? Ами, асортимента постоянно се допълва. Най-новият ни продукт е този шоколад, който е с лешници, където сме се опитали да произведем максимално близък продукт до това, което хората обичат и харесват, но сме махнали бялата захар, палмовите масла, т.е. заменили сме ги с здравословни алтернативи, за да може продуктът, аз лично с спокойствие го давам на семейството си и на всички хора, деца и така нататък. Откъде взимате съставките за създаването на продуктите? Само от български производители? И някои, примерно какао в България няма. Насно е, но се стараем да подбираме доставчиците си да бъдат максимално добри. Вие казахте шоколад, който се произвежда без бялата захар. Да. Същи ли е вкуса обаче? И харесва ли се на всички любители на обикновения шоколад? Мисля, да. Мисля, че успешно сме се справили. Шоколадът се доближава максимално до познатите обичани продукти на пазара, но в същото време е свободен от това, което не е окей. Според вас хранителната култура на българина повишава ли се? Според мен да. Хората се стараят все повече, повече четат, повече се интересуват, повече внимават. Нали, все още има какво да се желае, но има такава тенденция и тя нараства и аз много се радвам, че е така. А имат ли възможност, включително и финансово, да потърсят по-качествени, по-добри продукти, например, вашите, които се отличават от останалите в пазарната мрежа? То вече мрежа. Има и други продукти, като нашите, в смисъл такъв. Има вече доста български производители, които се стараят да произвеждат такива продукти, което е много добре и похвално. И аз мисля, че цените ни са в средния ценови сегмент, т.е. може да си го позволят хората. С кои качества бихте отличили вашите продукти от останалите производители? Ами, 100% натурални, здравословни, с максимално изчистени състав и близо до природата. От кой ваш продукт не бихте се лишила и защо? Ами, аз употребявам всичките ни продукти. Сега предстои да пуснем, да надградим, нали, гамата. Ще има лютеница, кьопол, все такива български
продукти, в които се стараем да дадем преемственост на старите български традиции, правим ги по стари рецепти, нали, искаме да е максимално, максимално домашен вкуса, така да се каже. А, може би като допълнение към предишния въпрос, но кое е най-търсеното сред вашите продукти? Кое най-много обича да си похапва българинът? Вашите впечатления какви са? Ами аз мисля, че сиропите, ние имаме доста богата гама сиропи, която постоянно се обогатява. Сиропите са много популярни, таханите са много популярни. Сега и шоколада, нали, се надяваме да стане популярен. Смятаме да пуснем и други вкусоти, сладки, нали, които пак да бъдат, нали, здравословна алтернатива на конвенционалните захарни изделия. Мисля, че всичко, което правим, не е, е масов продукт. Мисъл, не мога така да акцентирам кое е най. Всичките са добри. А взимствате ли идеи от други страни, да речем, когато правите нещо? Ми, аз лично като технолог и като хранителен специалист се интересувам от световните тенденции, но смятам, че новостите не винаги са добри. Съответно, не ги отхвърлям, но като че ли се стараеме да възродим, както казах, българските традиции. А може ли да ни разкажете малко повече за професията си, хранителен технолог? С какво точно се занимавате? Ами, най-общо казано, със създаване на нови продукти. Всичко това, което виждаме на масата, да, пред нас. Да, с контрол на качеството също така, нали, защото това е процес. Аз пропуснах да кажа, че процеса на производство се стараем да бъде максимално щадящ. Тоест, за да се запазят максимално ценните съставки. Също е една тема, която в последните години много се коментира, дали се запазват съставките в хранителните продукти. Питам ви, тъй като излезе едно ново проучване, интересно, от Европейската комисия, българите все по-малко хранителни продукти употребяват от началото на тази пандемия. Това изненадващо ли е за вас? Как мислите, след като все пак сме в изолация и все повече си стоим вкъщи? Все по-малко употребяват хранителни продукти. Тоест, хранят се по-малко. Явно, да. Мислите ли, че това е възможно и как си го обяснявате? Ми, честно казано, не знам за тази тенденция, но аз мисля, че ако човек се храни с пълноценна храна, той има нужда от по-малко количество. А много от индустриалните продукти съдържат така наречените празни или паразитни калории. Не знам дали е правилен термин, но това означава, че човек се храни, но тялото му също си изпитва глад. Той изяжда по-голямо количество храна и понеже той не му доставя необходимите микроелементи, витамини и ензими, тялото иска още и той яде повече като количество. В същото време това вече не е окей. Като хранителен технолог, кой е любимият ви продукт за работа и кой е така най-комплексният продукт? Аз лично с който сте работила? Шоколадо-фен, шоколадо-ман. Това беше една от причините да избера такава специалност. Много обичам шоколад, много обичам да се занимавам с шоколад. Това ми е на мен любимия продукт. А по отношение на полезността за човека? Ползите, които има шоколада, да речем. Шоколада има... Най-малкото при повдига настроението, да кажем. Да, шоколада има и богато съдържание. Специално по-тъмните шоколади. Аз съм фен на черния шоколад с по-високо съдържание на какао. Какаото, освен че има теобромин, който е алкалоид, който подобно на кофеина ободрява, дава така чувство за, както казахте вие, добро настроение, съдържа и магнезий, съдържа и доста други микроелементи, които антиоксиданти, които в същото време имат и други здравословни ползи. Знаем ли с какво се храним? Отново впечатленията ви като експерт в тази сфера. Ами, за съжаление, хората не винаги си дават сметка, защото ние сме заляти с реклами, лъскави опаковки, аромати, цветове. Производителите се стремят да направят продуктите си по-атрактивни, по-трайни, но това всъщност
скъсява, за съжаление, здравето и живота на хората. Интересува ли се потребителят обаче от това? Кои продукти, може би се връщаме и към началото на разговора ни, кои продукти са по-важни и по-добри за неговото здраве и кои не чак толкова? Или по-скоро критериите му са сведени и до цената, и до лъскавата реклама, както казвате? Ами да ви кажа, хората са на различно ниво на информираност, така да се каже. Голяма част от тях много четат етикетите, интересуват се. За съжаление, има и такива, които нямат тази хранителна култура и не се интересуват толкова. Но забелязвам, че през последните години тази тенденция се увеличава и хората все повече се интересуват с какво се хранят. Нещо да ни казахте, че очаквате някакъв продукт да пуснете под формата на имунобомба, нещо друго да ни разкажете за в бъдеще, какво смятате да изкарате на пазара, което е любопитно. Ами десертчета, защото хората обичат сладко, това не е тайна. Искаме да задоволим максимално потребителските търсения в тази сфера. Пожелаваме ви успехи и дано все повече хора избират българското, екологично, чистото и правилното хранене. И дано започнем да се интересуваме повече наистина с какво се храним. Много благодарим за участието ви в Healthy Morning. Светла Георгиева беше наш гост в тази част на предаването. И аз много благодаря. Благодарим ви. Ние продължаваме след малко. Останете с нас.